Чисто е тука. Внимайте, че се появиха сега, побързайте. Не, много ковчи. Точно когато дръпнахме и те тогава се появиха. Дясно, аз и бомбичка и бях върнал. Да махнем червената точка ли? Отварям. Имаме ли? Как е завъртян той? Той се обърнал към лута, към съндъка. И накрая сиди замръзнал, нали? Къде отвори? А, отзаде. Никола, вляво. Отиди вляво. Дигнахте ли го? Къде дръпна сега? Чисто! Няма страшно.
Аз съм на 5. Едно, две, три, айде. На 6 съм. 7. Пълен дърпай. Който стигне. Циклоп, циклоп обича. Е. Демиджа къде е? Ари, пускайте тука. Вляво, братва! Дясно е много далеч. Много е далеч. Добре. Добре, давай. Добре, направих ти го. Другото го оставече. Другото е много далеч. Айде сега поне са по-близо към флуксите. Дърпам боса, ако може. Да, дръпна ти боса. При мен е далеч, Никола. Видя ли го? И май далеч, далече. Една мопка има. Отварям. Стана, бягай, бягай. Да, отваря докато е чисто.
Къде е това, бе? Идвам. Ари, вземайте, вземайте, отивай. Три, две, айде слизаме. Те се появиха. Девет, десет, пълен съм. Дърпайте. Аз бакнах вече. Не, пълен е, пълен е. Да, успяхме. Демидж отляво, братва. Ари, идвай, слагай... Братва, слагай балон, бе. Еме не там, бе, до конфлукса, бе. Замръзна. Даде, даде, ама по-близо до конфлук. Нищо. Нищо, нищо, добре. Толкова е, аз съм... Аз съм на 360. Да, мисля, че в 360 ми. Да, или 359 или нещо такова. А всъщност, чакай сега, ще го запомня.